Със своите 13 представителства в 8 региона на страната и реалните си амбиции да задоволи с продуктовото си портфолио нуждите на всички, заети в земеделието, Агротрейд е сред водещите фирми за дистрибуция и продажба на селско-стопанска техника, инвентар и технологии. Фирмата предлага продуктите на марката Пегас, които са български продукти, основно за едрото и средно земеделие. Освен тази марка предлагаме и марката Европарт. Това са трактори от 20 до 50 конски сили на китайската фирма Фотон. За продуктите за овощарство, лозарство, дребно земеделие представители са марката Санидас на фирма Санидас от Гърция. Гамата там е изразена от плуг, продълбочители, странични култиватори с отклоняващи секции, фрези, пръскачки и вече за лозарството това са продуктите за контурна резидба, които са едностранни, двустранни. Гамата е много добра, продуктите са с отлично качество. За мелночарство, фуражно производство, това е марката Мефуна, която изгражда инсталации за съответните дейности. Друг акцент в портфолиото на Агротрейд са продуктите с марката Пегас, предназначени за 3 вида обработки – първична, междинна и предсеитбена. Първична обработка, това са продукта Пегас, който е изразен с продълбочител Пегас, страничен култиватор Пегас. За междинна обработка това са дисковите набрани Пегас и компакторите Пегас. За предсеитбената обработка това е култиватора Пегас и за валирането това са валяците Пегас. Друго хитово предложение на Агротрейд с марката Пегас са саморазтоварващи се ремаркета, които са незаменим помощник на фермерите с широкото си приложение при торене, сеитба и прибиране на реколтата. Саморазтоварните ремаркета се произвеждат в 3 варианта. Това са 12, 25, 32 кубика, в зависимост от технологичния режим, който трябва да бъде създаден от броя комбайни, с които работят земеделските стопани. Саморазтоварните ремаркета са така конструирани, че претоварват в автомобила обема, с който разполагат за 2 минути. Богатата продуктова гама на Агротрейд е допълнена от машини с марката Европарт на китайската фирма Фотон. Предлагаме трактори от 20 до 50 конски сили, които са с европейски сертификат. Тракторите с едногодишна гаранция и осигурен сервис в рамките на 24 часа. За всички машини, които предлагаме на пазара, гарантираме производство на резервните части до 15 години.